Yo, what's up, Banda Bobby? What's up, guys? This is Turbo. Да. Много от вас казаха, че всъщност нищо не казаха, защото тези епизоди още не сме ги качили, но днес при нас е Боби Дългия, дами и господа. Чакай, къде е камерата? Но добре, и тук е камерата. Камера 1, камера 2, където искаш да избери. Ооо, направо да си хода. Опа, булшит детектед, бро. Булшит. Много непрофесионал от моя страна. Ти май не си виждал новия ентранс, Боби. Вау. Аз съм го правил. Интересното е, че не могат да влезнат каквито и да е мобове. Да, Освен в смисъл тия добрите мобове могат да влезнат. Сега ще демонстрираме, братле. Имаш ли нещо гадно да спавнеш или трябва да си кейти? Чакай. Ела в къща, бой. Ела в къща. Стой се. Примерно... Зомби. Не... Трябва да го удари, Боби, обаче. И ти го удари, яре. Аре, готово. Геш са? Опа. Малко фейл. Че е нощ. Добре, смисъл... Ела, глеса. Не може да... И не иска да влезне, и не може. Знаеш що? What? Защото под това, под килима има дупка, която е 10 блокчета дълбока. И мобовете не сеща не виждат килима и си мисля, че само има дупка. Гениална, нали? Вау. Имаме втория. Ардар, днеска да бачкаме втория етаж. Да бачкаме втория етаж, какво ще има за втория етаж? Ами. Стъкло ще ни трябва. Ще направим. Ще направим диванчета. Да. Първо трябва да спим според мен, ар. Аре, защото... Е, сега кой ще спи на легото на Боби? Аз имам лего, братле. Не, че кака ще спа на легото на Зъза. Еми аз спа на легото на Боби. Защото ние с Зъза сме много приличащи. Вие двамата сте чичковци. Мхм. Официално вече, аз съм чичко, дами и господа. Аз съм чичко август месец. А тогава ще е чичко юни ли си, бе? Кога беше? Юли, бе. Юли, да. Е, близо, бе. Един месец, нали? Арда вземе някакви стъкла да са някакъв цвят, сеш се, да направим някакви цветни стъкла. Трябва начи да... Тук има 24, ама... Че е малко. Като сега ще ги направим. Искаш ли примерно да я знам бели и там някакви? Чайте малко. Имаме бон мило, аз само ги направя бели. Напреги бели да им кажеш да лежат на този тъщата. Сигурно ще... Ще изглеждаш някакви як сигурно, да я знам. Ще пребеме стъклата, брат. Няма, брат, ако са бели, ще са готини, заклям се. Заклещвам се. Заклента. Хубавото ми дава 8 и без това. Мога ги направиш на пейнове или... Или такива ще... Приличат на купчета шоколад. Напри ги на пейнове, брат. За какво по пейно? Пейновете ще са по-яки, сега с някакви такива тънки, модерни, сега се. Ей, значи къде ще ги слагаме? Еми тук ще ги сложим на всяка сега. Отпреде, цялото. Цели или пейнове ще ги слагаме тук? Пейнове, аре пейнове на всяка. Пейнове, хубаво. Пейнова насякъде, ти уча. Добре, отстрани сложи нормалния, ама отпред пейнова, ще бъде по-яко. Прав пейнова, това. Ти горе долу, пейнова. Аз ще направя малко дизайна по... войната. По килата? По килата, майка! Лайната, майка. Еха! Гай, какво ста? Кво ста? Това е много красиво. Еха! Я? Той не е с текстър пак, Боби, затова не мога ги види точно. Ма на моя текстър пак... Що не са толкова такова? Мяза на диско, такова. Добре, е така ще ги оставим, изглежда добре. Не изглежда добре. Значи мяза на бяла простотия. Знаеш, какво ще си направим? Какво ще сложим нормално с такова, брат? Еми, хубаво, аре ги щупим това. Не, че, аз имам такова силката, че нещо. Аха. Как ще ги направиш нормално? Има ли начин също да може да се направят нормално? Не. Ама... Аха, добре. Тия да ги пазим, но не потреба. Са, от тука съм ги направил. Добре. Аз мисля, че бобката ги чупи. Не бе, спокойно бе. Не се напрегай. Ти им, Боби. Това ще е заглавието на този епизод. О, ти почваш вече, ти почваш да декорираш вече. Да, бе. Ти си много бързнаш. Окей, ще му почваме така. Че са глас пенове или отгоре или нормално? Последно. Глас пенове сложи отпреде. А отгоре трябва да са нормални, защото отгоре не може глас пенове.
отпред, значи слагаме глас пено. Отгоре слагаме нормални, отстрани също нормални. Оле, тука са яки, тук тия са яки, тия мразат. Да, тия са готини. Да, и отдолу са хубави. Ти горе долу, глас пен ли си? Его бе. Хм, я чакай малко. Това те завалязал съм едно нещо. А това изглежда много яко човек. Да, ей, верно. Шо? За един глас пен. А, диванчето тук ли да или да едно купче назад? Ей, имам идея, бърдле! Гледа Соса. Чакай, си взема си от тъчирката, гледа Соса. Така, като гледам с вакчето, още не сте започнали. Кой вакче? Това горе, където. А, ти от сега. За никога не почвам. Ще го почнем, само да имам... Ами така... Е, какво стаса? Ноп! Еми, рип. Аха, ето го диванчето сега малко по-така. Че? Е така, ако го направя сега. Аха! Не, не, аз слагам табелка с табелката, е гадно. Виж ли я, бой? Не е яко, брат. Това е... Добре, бе, какво искаш? Не, признай си, че не е яко човек. Признай си, човек, не е яко. Екстра, бе, брат. А стига, бе, брат. Ме ме радва. То това даже прилича на стъкло, това прилича на... На такова. На перде, човек. На клетка, човек. Така... Да, верно, много е странно. А някакво нормално стъкло е... Има ли по-яко стъкло, бе? Има... Примерно, проявиш черното как ще изглежда. Бате, хави магично стъкло. Без да го крафтваш, брат, сеш се, без да го крафтваш. Как да видя? Чай сега. Вие какво ще направим? Нямам крафт гайд. Къде ни е печката, няма? А, има тук печка. Няма тук две печки, те се сливат с камъните. Че са? Къде ни е? Че, мога да в креатив и да видя. Да, знаеш какво, влез в креатив и сложи стъкло и ще си изберем кои ще са. И после ще ги махнем и готово. И ще си ги направим. Защото така ще бъде някакво много мъчително. Хубаво, значи тук имаме... По-така. Чай са... Служи от всеки глас пейн по един. Всеки глас пейн по един. Да. И ще избираме Боби. Боби ще избира. А ти не си стек черпака, човек. Ти не си стек черпака, аз и Боби ще избираме. Ти нищо не избираш. Ти само ще кажеш добре, много яко. Тук първо имаме двата избора. Имаме бяло. Имаме оранжево. Ай, така съм много жалки. Не. Да. Сета, чакай. Не, не се яки тия. След това имаме лилаво и светло синьо. Дай слага. Така и така. Е. Да, едно там. Имаме жълто и зелено. Което изглежда така и така. Друго. Зеленото се слива с листата. Имаме, чакай, розово и бежево. Така и така. След това имаме... Ей, майка му дева! Стига трошиве, ще ти чупа главата, бе! Спокой, човек. Трябва ли някак ги сложим тия лайна? Сложи отпред, просто. Сложи ги натам тогава, сложи ги натам. Какво ми троши листата? Знаеш колко съм се занимавал и таком тия неща? Какво му се ската? Не сия, човек, арде. Сега имаме светло... Насрано и... Да. Виж, така и така. И? Имаме още. Черно има ли? Имаме лилаво. What? Нова лилаво, дето се го сложим магента, окей. Okay. Саме лилаво и синьо, брат. Синьото изглежда добре, между другото. Да, и двете сини ме кефат мене. Сините не са лоши, да. Чай са браун, имаме... Но и зелено и... Кажа за кафево. Не, тия не са яки. Сините обаче и двете са яки сини. Чай, имаме още. Имаме са червено и черно. Нямам червено и черно, но черното да е. Червено, черно. Трябва да сложим някакво блокче да видим как изглежда черното ваше. Ами, не знам, че аз мисля, че синьото е много яко. Е това синьо обаче. Кое синьо? Това най-фъдо да, ли? Да. Е това да. Добре, това как се прави? Защото аз не знам да тъща пак, какво синьо е това баш? Това е... Стой също така, глас. Това е blue stained glass, това е просто синьо. От лапис ли се прави? Явно. Окей, okay. Значи да взем лапис. Мога ги трашнеш тия лайна сега. Game mode 0.
Аз ти му взема лапис. Ти ако имаш кол, сложи в печката да изпечеме това, сеш се. Кога? Мога да направя кол блок. Пясък имаш? В печката съм го сложил. Дар съберем още. То ще ни стигне то? Не, няма ни стигна. Ще ни стигне за отпреде поне. За пейнове. Йо, Боби, ако и събери малко песок. Чабе, ние имаме пясък тука сигурно, брат. Нямаме никакъв. Последно. Имаме, аз съм виждал. Аз съм виждал пясък, брат. Ой, събирай, брат. В твоите епизоди видях пясък. Его е сендстоун имаме. Ма това е сендстоун, и сега нали знаеш как се прави пясък? Не. Аха. Ми не става, виж. Виж ли, бе, не става. Дева, става смут сендстоун, майка му ще. Виде ли? Колко ви трябва, бе? Аз сега го върни, някъде към 30. Ама имаме и друг пясък, бе, брат. Аре ходи, бе, брат. Остави и оня пясък не го пари, оня пясък е за допълнен. Ти го те си, човек. Аре, бе, човек. Айде, събрах ви 30. Иде. Да тураш печката, защото то блок оф кол смелтва 64. Слежи си. Даже повече, ако не си беше. Ти гордо, чест имаш ли? Спомниш си едно време, когато за много неща използвахме кофа слава? Да. О, да, човек, ти го те си. Колко 128 ли като пеш? Май да. Коя фурна? Е та, тук горе в дясно. Горе в дясно, не долу в дясно. Няма така. Почваме. Ти горе долу, смелташ ли добре? Имам нека файрам в мене. Че ще ходя да махна това. Кое? Пейновете отгоре. Какви правим си? Ти мога да използвам за нещо друго. За моб? XP Grinder. Може да ги използвам и за метростанцията. Абе, ще ги използвам за нещо. Ще за нещо мога да се използвам. Сега виж, никой няма се използвам. Защото никога, брат. Никой няма се занимава с тези неща. Тих съм. Кучо. Аз ще ти сложа в главния чест тук стъклата. Чакай, че аз откраднах едно. Булшит често. Ама ти мога да ги боядисаме ти обикновените, така че... Да, бе, да. Супер. Някакво пейн, имам пейн. Тук има някакво столчета, така... В item frame, бе. Окей, имам item frame, бе. Чай сега взема масичка да направя. Маси стоби столе с Джон Сина, тинтири. Окей. Взема лапис в мене. Бате, не ми кай, че са промили как се прави фенса. Да. Ооо, бах си тъпото, човек. Стъмва се. Верно ли? Става тъмно. Окей, значи да ги слагаме тия. О, да. Това изглежда добре, човек. О, доста готино, доста тропично някакво такова. Давай, човек. Доста приморско. Дефалта също изглежда яко. Доста приморско. Доста приморско. А да, като ония големия хотел, сега след мислехме там да отидем ако някъде. Да, да. Мяза на някаква баня, сега се. Плочките в банята как си тия така мяза. Окей, тук имаме диванче. Да. Тук чувам някакъв прешър пред от дъфък. Има ли вълна някакво обикновено? Няма, да. Ето шипскин. Ще трябва да направя още едно такова. Гордо. Глас пейнове. Че ще декорираме. Тази стая, това ще бъде чил стаята ни. Айде отстрани да ги сложа, искаш? Че, някъде му отида картината ти. Е, така и отстрани ще ги сложа. Къде му отида картината, ти ли си я взел? Па картина, брат. Картина щупих. Ще му си пикна някаква картина. А, е тук. Я ми метни. Метни ми, брат. Че се е? Ейо. Те са тия дефолт Майнкрафт. То те ще пак няма някакви... Ооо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 о! Ама е много голяма за тази стена. Да, трябва на тази стена. Е на тази стена, да, точно.
Ма потъгал, че какво правиш, бе? Лате, аз се чува и си викам, what the fuck, човек? Ей, има картини някакви. И пак ми изчезна картината. Е, за Боби Зелия? Не с мене. А, е, бе, what? Коста с картините, бе, човек. Къде тази картина? Къде, бе? Да, лети. Трябва да оправят картините, човек. Гледай, идва при мене. Трябва да направиш да мога си избираш картината, човек. Не всеки път да ти пускай някаква рандом. Чу ли, бе, джеб? Мисля, че сървъра нещо лагва. Предполагам. Сървъра изобщо не лагва. Не, добре върви, ама ми се бъгна блокчето тук някакво. No. Аре, бе. Дар имаше. Часовник. Е, има яки картини. О, чай в мене. Да пробвам и аз. Да, пробвайте. Не тук е, брат. Опал, сори. Но не на това бокче трябва. Виж кой е нагло, че... Гледай, бе! Аре, бе. Чай в мене. Айде. Как я зе ти? Да. Ей, мерси. 10 години по-късно. След 15 минути по-късно. В кой ся? Кръсъв, че. Аре, бе, човек. Дел. Та картина си прави пишки с нас, човек. Та картина е букук. Аре, бе! Гле! Да ти кажа ли, що не става? Що не я става? Я са прой. Едва ли е заради това? Я са прой. Не в мен. Ай, е. Ей, я там. Там, хубаво. Ей, браво, браво, това го прави. Да, верно. Капа в мене ли отиде? Да. Явно. Ба си тъпата картина, човек. Гей, какво... Гей, някой ден. Ей. А, човек! Ето, затова трябва да правят картините. Гей. Е, заради тази циганя, опа. Браво, е. Не там е, брат. Не бе, там. Не там е, брат. Знам, а е друг искам да видя. Нищо не знаеш, Макси. Не, че бе. Нека посредна са. Не та. Чак. Опа. Близо сме. Близо сме. От тук ще стана, така ще стана. От тук ще стана, да. Къде отиде? Дай слагай там. Опа, още. Майка му да е. Не, та, другата е по-дълга. Да, яко между другото. Да, ама исках по-дългата да ето с 30. Да, раз скрипърите, да. Оу, и това е яко. И уидъра бих си го сложил в това. Кой го взе сега? Той е. Не е в мене, бе. Не е в мене. Е, шипнем още един. А, е, what? Виж къде ти е чак картината, бе. Аре, бе. Къде е? Гледай, готова ме запали. Къде има вода? I don't fuck around, keep it gangster. А, човек, това е много мъчително. Много се телепортира. Това ще бъде целият първи епизод, човек. Според мен, се си? Знаеш, ти се и тук ще върша работа. Да, ти при някакви работи, аз ще се опитам да оправя картината. Ти прави. Аз ще оправя, човек, аз ти кажа. Ще му кажеш. Ти горе-долу оправячеш. Не от торче, от фенсовете, аз ти казвам. Не от фенсовете. Да всъщност... Не от фенсовете. Махни един поне да видиш, че пак ще стане та огромната. Или двата, ако искаш. Защото ти така на тях не мога да скочиш, нали има уж малко са една идея по-нагоре. Ти горе-долу фенс, муш ли? Да видиш, че сега тук почнаха да стават по-големите. Да, бе. Ох! А на унас... Къде прелетява, човек? Виша. Беше тука! Само лети тъпата картина. Ей, джеб. И динар бон и куре мръсен. Там. Оф, е това го ставам, не ме интересува. Не, тука не е гадно, тука е гадно, брат. Мен, чек, другата яката няма се падне никога. Сложи го поне тука, е тука го поне сложи. По средата. Айде, са па цели та, та няма се покажа, тука е другата. Не, ще се покажа, е се. Всеки момент, дясно е тука. Е, сега. Аре, бе. Ето го, това. Ааа. Слагай бой, е там, да, е. Стига го удрява ти, човек. Че го удара? Аре, бе. Леле. Та картина е най-мъчителното нещо, което сме правили, човек.
Трябваше да проучава за спор.